Здрасти хора, аз съм Рида Бегяки. Много ви благодаря за 30 абоната и очакваме с нетърпение, разбира се, и анбоксинга. И да, всъщност добре, че не съм си поръчал фейк карти, защото в коментарите очаквах да има, ако са фейк. Баси шибаняка си, има някакви фейк карти. Разбирате ли? Просто не, за това не си взимам фейк, защото не ми харесва фейк. Всъщност, и ще ви покажа днес моят профил в Steam. Ако искате, може да играем заедно. Аз съм, всъщност, само да ви покажа. Аз се казвам, ето така. Дайте ми една секунда, защото ми е много трудно по дяволите. По дяволите. Адвалак съм. Да, ще ви го напиша в коментарите. Играя в Steam. Играя Paladins, Garry's Mods, Evolstage, Dirty Bomb, Counter-Strike Global Offensive, разбира се. И Payday 2 демо. Можете да ми кажете на коя игра да играя в Steam, само че моля ви да ми кажете безплатно, защото вече се изхарчих направо. В портмонето си нямам нищо, освен някакви банкноти гадни, които дори не са от България. И да, хора, всъщност това беше, искам само да ви кажа. Няма да ви покажа моите фейк карти, защото мисля, че започва да ми се смея, тази без това ще ги изхвърля, но виж, Джон Сина! И да, хора, всъщност, това беше от мен. Много ви благодаря, ама страшно много ви благодаря за 30 абоната. Ако направим 40, може да има много по-яко клипче от тези, които съм качвал. И моля ви, кажете ми някаква тема, защото аз няма какво да правя и затова снимам в YouTube. И хем, ако сте ми фенове или сте ми абонати и гледате моите клипчета, хем ви забавлявам, хем аз се забавлявам. И това беше от мен, хора. До скоро!